Ако трудно се включвате в разговори и това ви потиска, трябва да помислите върху това, че тази ваша нерешителност може да бъде причина за това да не успявате да покажете какъв човек сте всъщност. Ако човек не може да се справи с този проблем, може да не даде възможност на хората да го опознаят какъв е, и това може да го лиши от възможността да се сближи с хора, които искат да го харесват. Освен това, ако не може да се справите с този проблем, вие може да нямате възможност да покажете знание, интелект и чар, което може да доведе до това да не успеете да постигнете професионален успех или да сте щастливи в личен план. Ето защо трябва да може да се справите с тази ваша нерешителност, да преодолеете този проблем, воден от причините, т.е. причините трябва за това да успеете да намерите сили да се справите с този проблем, трябва да се коренят в това, че в противен случай може да се стигне до резултата, посочен от мен преди малко. И това е недопустимо, защото това наистина може да стане причина да не се чувствате добре, да се чувствате потиснати, това да ви депресира и да ви лиши от възможността, пак казвам, за професионални успехи и за щастие в личен план.